Добър ден, добър ден, всички ме приятно, аз съм Дом Вротар, неделя и се намираме в поредния чекпоинт сегмент. О, да, май месец е, а вие знаете, че буквално преди няколко дни обявихме нашето събитие, което в края на юни ще е гръмне май на Таунград Пловдив, 25 и 26 юни. Но, днес сме събаря за нещо друго в този неделен така обеден час. Да си говорим за ето тези приятели отзад, това са новите видеокарти на AMD, 6650 67 6750 XT и карта, която я нямаме все още, но ще пристигне съвсем скоро, 6950 XT. Това са трите нови модела, които пуснаха AMD и които, много важно казвам, ще сменят реално настоящите 6600 XT, 6700 XT и 6900 XT. Тези карти влядат като заместник, който реално е на същата или по-добра цена, за наше щастие по-добра цена, сега ще го говорим, и обаче ни дават повече FPS. Това е идеята на AMD. Едни супер карти, да използваме начина по който Nvidia си правят картите, едни обновени в края на архитектурата RDNA 2, в, да кажем, подножието на RDNA 3, което се появи по-късно през тази година. Какво обаче да очакваме от тези карти и как те се позиционират спрямо Nvidia, това са въпросите, на които ще отговорим днес. Първо, започваме с модел номер едно, 6656 Имаме го като, а, в, в бяло като Hellhound, имаме го в, а, като вариант с три перки, има и още няколко варианта на пазара. Но така, значи 6656 е карта, която е предвидена за 1080p Epic или макс настройки, или ултра, зависи как се казва във всяка на игра. Слагайки тази карта, AMD ви казват, играете всичко на макс. И нека да видим как обаче 6650 XT се позиционира спрямо 660 XT сега. Оп, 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 Видяхте за какво става дума. Грубо, 5% повече FPS за 6650 XT спрямо 6600 XT. Откъде идва промяната? Имаме по-добра скорост вътре, като параметри имате ги детално долу в, в видеото спрямо 6600 XT и реално малко по-висока частота на Base, Boost и Gaming Clock те са успели AMD да, а, да оптимизират на макс, да вземат това, което така да го изтискат, за да дадат 5% по-добър продукт. Но пак казвам, това влиза като заместник. Цената. 66,50 в България може да се намеря от 1050-60 лева до 1200 лева, зависи от модела. Това е цената. Къде се позиционираме спрямо конкуренцията от Nvidia? 360 към днешна дата е в порядъка на 1000-1200 лева, зависи от модела, колко перки е, марка и така нататък. 360 Ti е в, в, в момента на 1300-1450 лева, има някои лимитирани серии до 1500 лева, а реално 6650 е 1100 лева. Много финно, много тънко влиза тази карта точно между 3060 и 360 Ti много, много правен ход от страна на AMD. Имайки преди, че в момента долара е висок, защото ако беше нисък, цената ще, ще бъде доста по-надолу. Но, но, реално AMD обявиха, че 650 ти се бие с 3060, -е, което е грешно. Защото тези от вас, които се сещат, когато излезе 6600 XT, те сравняваха таблица с 3060 Ti. Истината е, че двете видеокарти 6650 и 3060 Ti са на едно ниво. В някой, в повечето заглавия 6650 Ti дава малко повече чист FPS, но пък забравяме думата Ray Tracing. Спокойно обаче мога да нарека, че при тези цени, тези 200 лева разлика, които ги имаме, иземайки едно 6650 спрямо 3060 Ti, вие може да ги използвате много по-добре във вашата машина. Да си вземете NVMe, което да е Gen 4. Да си вземете повече RAM. Реално да си вземете по-добро охлаждане. И пак, дори да, да вземете по-добър процесор. И пак тези пари да ги използвате по начин, по който ще си подобрите цялото представяне на машината. Защото FPS те са Абсолютно мога на едно ниво. Пак към някъде малко повече за инди, други за а, малко повече за AMD, в други за Nvidia. Спокойно можем да кажем, че финала на RDNA 2 е насочен към fps -а. Вземаш максимум FPS за сумата, която плащаш. А на нас, геймарите, FPS-а ни е основната мерна единица. Максимум, масово ние мерим в FPS. Замислете се, колко от вас, които гледате сега това видео, ползват Ray Tracing, колко от вас обаче намалят качеството, за да дигнат FPS-а. И за колко от вас FPS е определящ. Това е отговора, който ще ви, ви дава, защо AMD, ако гоните FPS, е по-добрия вариант. Говорим за 1080p. Минаваме към 2K. Както казаха и господата от, от AMD, 6750 XT Power Core. Тук ако бяхме сложили и 67, но, но XT, те са абсолютно една и също, просто тук имаме една промяна. Не е 0, а е 5. Какво имаме там? Между а, подобрение минимално и на Full HD и на 2K, вижте, Както видяхте, и на 2K, и на Full HD имаме абсолютно еднакво подобрение на FPS. В някои игри то е минимално, 1-2%, в други то е 5%. Но това е реално начина по който играх, че AMD са изтискали макса от RDN. Малко са подобрили параметрите минимално, т.е. ако аз не ви кажа, може би няма и да разберете, но какво е важно? Какво направиха AMD? Буквално 24 часа преди тези карти да излязат, те подобриха цената изкуствено. Субсидираха цената с една сума от 100 лева. И, и по този начин 6750XT е на ниво от 1550-1650 лева, зависи от модела, а реално 150-200 лева нагоре ние 370. Това, което реално конкура 6750. Двете карти са на едно ниво като FPS. А ако при 650 X, имаме, може би малко превес в повече заглавие, минимален, пак към наравно. Тук нещата са 50-50. Пак, как, а, както каза и Агромайзера, зависи кой е спал с възглавката на Nvidia и кой се е загъл с коженото якенце на нашия приятел или кой е обличал плавара на докторката. Зависи кой, как си е оптимизирал, когато е правил играта, дали с AMD или с Nvidia. Но двете карти са наравно. Отново идваме на момента. Искаме ли повече FPS? А ако искаме повече FPS, то ние скачаме тук. Защото за първите, които дадем, ще имаме повече FPS. Супер елементарно. Лев FPS. Любимата ни мерна единица. А ако искаме рейтрейсинг, а ако искаме да ползваме някой от приложенията на NVIDIA, било Shadow Play, за да записваме видео, било Broadcast пакета или така нататък, то тогава ние вземаме NVIDIA. И плащаме малко повече. Но, отново ще кажа, дали сме на Full HD, с да тази карта, въпреки че няма смисъл, или на 2K, което реално там се таргетира, не и тук пише 14-14 QHD, т.е. 2K, реално използвайки и отивайки на 2К, тази разлика от 150-200 лева, ние отново може да я вкараме в останалия хардвер в нашата конфигурация и да постигнем по-добри резултати. Това е нещо много важно, особено когато правим нова конфигурация, особено когато правим апгрейд, особено когато сме на бюджет, наистина е важно да имаме предвид, че давайки, залагайки малко т.е. давайки малко повече в момента, плащайки за, за карта на NVIDIA, ние какво губим като сума, която се може да инвестираме в останалите компоненти? Важно, важно условие. 69,50 няма е тука, ще дойде звяра на 4K. Тук имаме тотална разлика, тотална разлика между цените за около 2008 ще се появят, че в България съвсем скоро. Официално AMD ги мериха с 3090, която ви е 4i нагоре. Огромна разлика. За сегмент, в който много малко геймъри са там. 4K. Е затова и така най-малко ще говорим за този модел. Това е карта, с която просто AMD казаха ми, ние можем да направим повече. И реално те се а, фокусират срещу 3090, дори не 3090, тя е според техните официални данни. Смислено е, абсолютно. От гледна точка на цена, ако не искате да заложите на 3090 или сте фенбой на Nvidia и така нататък, 6950 решение за 4K. Смислено ли е за мен? Това гейминг карта ли е? Не. Мое мнение е пределната стойност на 6900, на 3090, на 3090 Ti за гейминг е нищожна. И, освен за кеф, така човек да има известен ресурс, аз не виждам смисъл да се инвестира. Но, пак казвам, това е мое мнение. Важното е, че 6650 XT, ето този бомбон, е решението за FPS. А в момента, масовите игри, игрите, които всички ние цъкаме. Било PUBG, било Fortnite, било Apex, било Call of Duty, било Battlefield. Всичките, било Tom Clancy, било Rainbow Six Siege. Всичките реално гонят FPS. Имаме 144 Hz монитори, 165, някои отиват на 240, други вземат 280, трети сляпат на 360, но там вече е много-много тежко. Но в крайна сметка гоним тези 144 Hz и гоним максималния FPS, да можем да сме максимално бързи в игрите и да се раздаваме на макс. Така че, в заключение, какво трябва да кажем? Един смислен лаунч, от гледна точка на това, че получаваме повече за парите, които даваме. За съжаление на AMD в едно време, в момента, в което хората вече поемат глътка въздух, защото няма маски, иска да издат навън, искат да видят света, иска да се разходят. От една страна, от друга страна, малко или много са засегнати от инфлация, войни, всякакви неща и глупости, които ни се казват всеки ден по телевизията. Затова аз лично съм справил да гледам телевизия, както и много от вас. Но, определено, лаунча на, т.е. рефреш картите на AMD си заслужават, особено ако гоните максимума като FPS. Не е случайно, тази карта в съчетание с 12 черти или с Ryzen 5 5600 ще ви даде максимума като FPS лев, който вие може да вземете на 1080p. Така че, добра, добра, добър лаунч, добро пускане на, на нови карти от страна на, на AMD, но може би Времето трябваше да бъде малко по-секунда само, хората да ми звънят, но може би времето трябваше да е малко по-рано. Малко по-рано, а не сега, когато пролет цъфна и така нататък. Благодаря ви много, надявам се, това видео ви е било интересно. Ако имате въпроси или коментари, давайки давай ги, ги отдолу, ще отговоря, разбира се, както винаги. Ако пък всеки ден ви е кеф, Checkpoint 12.00, значи трябва да сте наш последовател, защото сме в подножието. Де се вика, пипаме ги вече тия 50 ка да се повита тази петица, още малко остава. И не на последно място, 25 и 26 август, Пловдив Майни. Зала сила. Чао.